Сега, днес ще прегледаме отново атаките на Леа 2, за да може да продължим нататък, за да разберете за какво става на въпрос. Обходваме всичките, приключваме тук Леа 2 атаките и продължаваме към Wi-Fi, защото е следващото ниво на физическа свързаност от нея. Така, това е нещо. Припомням, свичовете ви имат MAC адрес, тапиците, те са finite boy, т.е. като количество MAC адреси, които могат да запълнят за малко и съответно ако ги напълните, един свич става тъп свич и абсолютно всеки фрейм, който му фолърнете на един пол, бива фолърнат на всички останали полта. Бърстовете могат да затапят даден порт, като ако затапите uplink порта, т.е. порта, който, този switch, който възва този switch с следващия switch, е голям проблем за самия switch. След това бързо бавно връзка, тук си имаш предвид, че имате менеджмент интерфейси, които не са на гигабит, което е интересно. Понякога тези менеджмент интерфейси са вързани на същия switch, на който вие би трябвало да имате само потребители и какво се оказва, вие имате доста до менеджмента, можете да нахудите менеджмента и да спрете администратора да се вързва на там. Много карти не могат да хендълнат голямо количество пакети. Изненадващо е как един по-нов лаптоп може да генерира 1 500 000 пакета от това на картата си. Един сървър на примерно 5-6 години може да се окаже, че може да хендълне повече от 350-360 000 пакета в секунда. Съответно, лаптоп, сървър, интернет, който може да понесе това количество пакети, сървъра пада. Бавно устройство, тук не се визира само телефони вече, това е Internet of Things, whatever имате. Едно Arduino, ако му изпратите 20 пакета в секунда и ще умре. Не, повече няма да се събуди. Трябва да отиде някой да го рестартира, буквално физически, да му спре тока и да го пусне много. Повечето IP стекове на тия по-малки девайси са пълен булшит. Имайте преди, че Джейкъбсън, когато е писал една от първите имплементации на IP стек, той е написал в 800 реда асембли цялото нещо. Хората в момента пишат хиляди редове, за да хендълнат TCP IP стека и правят изключително много грешки. На всичкото отгоре, тъй като не са вече 800 реда асембли, а са някакви огромни кюртета с спагети код, имайте предвид, че на много от тези малки девайси, някакви китайци набързо са написали нещо колко да работи. То не е минало дори QA, обаче вече го продават. И вие вече сте си го купили на всичкото отгоре и сте го сложили във вашата мрежа. Това, че имате хладилник или телевизор в вашата мрежа, не означава, че те могат да хендълнат много голям трафик. Има много офиси, които имат принтери, телефони, телевизори и всякакви други connected девайси, които можете да ги събодите много лесно. Така, свичовете имат малки процесори, че да разберете наистина стари процесори, които не могат да обработят толкова много ресурси, толкова много трафик. И ако вие успеете да прецакате свича да почне да работи повече с централния си процесор вместо с асиците, т.е. девайсите, които хардуерно правят свичинга, можете да спрете този свич да работи. Може да го оставите да работи локали, да свичва, обаче всяка по-сложна задача, като IGMP snooping, не дай си Боже BGP на него или нещо друго, ще бъде проблем. Примерно някой от динамик протоколите, които трябва да бъде предвид, че повечето от вас телефоните ви имат по-мощни процесори, отколкото тези, които имате в свичовете. Много по-мощни. Разбирате, в пъти. Нещо между 8 и 10 пъти по-мощни процесори, поне. Така, на свичовете работи много софтуер, имате STP протокол, тъния път ви говори за Spanning 3. Ето това се обработва от CPU-то на свича. Ако го изпращате много BPD-та, припомням, това бяха пакетите, които са за STP, контрол пакетите за STP протокола. Ако го изпращате много BPD-та в секунда, той трябва да ги обработи, задължително трябва да ги обработи. Съответно, като му натоварите достатъчно CPU-то, STP-то ще не работи. При което следващата стъпка би била просто да плъгнем кабелче в съседното подче и цялата мрежа умря.
Така, RSTP, MSTP същата ситуация, CDP, LDP бяха протоколите, които дават информация за устройствата. Те работят без flow control и филтриране, съответно, ако изпращате много такива, всички свичва в мрежата ще ги обработват. WhatsApp пакетите, много е странно, но много от свичовете, дори да не са ви настроени потовете да слушат за link aggregation, т.е. да можете повече от един пот да ги вържете да излежат като един, биха обработвали тези пакети. Много от свичовете. Тоест, въпреки че на пота нямате конфигурирано нищо, той все пак ще слуша да проверява за такива пакетчета. Ако слуша за такива пакетчета, естествено можете да направите един много неприятен достав. Друго интересно нещо е, че ако този порт е аланът за конфигурация на Link Aggregation, тук това май беше на Cisco един протокол допълнителен, който даваше възможност за автоматично конфигуриране на WhatsApp, ако този порт е аланът, този порт сега има контрол върху целия switch, кой друг съседен порт, той може да не е съседен, да приемем, че на 5 порт сме вързани и той е enablenът за WhatsApp и е enablenът за автоматично конфигуриране на WhatsApp. Това, което се случи е, че вие на този порт може да кажете, ами хубаво, сега искам 23 порт да ми го джойнеш по мен. А, не ми харесва, добре, дай ми 22 порт и така да вземете трафика на който и да попвате. Така. Следващите неща са Dynamic Trunking Protocol, Virtual Trunking Protocol, GARP и GVRP. Тези всичките протоколи се използват за динамично конфигуриране на VLAN-и или поне динамично настройване на трънк статуса на порта. Съответно, тези няма как да не се обработват от CPU-то, т.е. тук връщаме на тази точка, изведнъж оказва много мощен вектор за атака върху свичовете. Вие можете да ги щупите на гъст, да ги направите за нула. Ако сте вътре в мрежата, буквално можете да прецакате тази мрежа по всякакви начини, защото все нещо има enablement. И тя да разберете, в повечето случаи тези пакети, които са STP, CDP, WhatsApp и така нататък, VTP, тези пакети с настройките на всеки порт са дефолтните настройки. Тоест, когато администратора на мрежата е казал, дай да го конфигурираме това нещо, ще бъде много готино, ще ми бъде много по-лесно да се конфигурираме всички случаи ръчно. На един случай само ще конфигна настройките, те ще отидат до всички портове. Дефалтните настройки на всички портове са да enablenът изпращането и получаването на тези пакети, а не да ги филтрират. Това е дефалтното. И ако не се сети админа, което е изключително честа ситуация, то не е точно, че не се е сетил, то се е сетил, но което има цяло, да отиде на всичките портове, които не му трябва да ги дизейблне. И обяснявам защо това се случва, то не е чист мъзъл, а човека си казва, тая маз, който е преместен сега от втори порт на пети порт гейтвея, сигурно ще искам там да мога да ги настроям тия неща, или ако от 8 порт искам на 12 порт да сложа свича от 12 етаж, не ще искам да го направя, да не си играе на и да го пипам следващия път, кой пък си играе на и да прави такива звуки в нашата мрежа. Това е разсъжденията на един мрежов администратор в стандартни места, включително и банки. Банката, ако нямаше аудитори, тия неща дори нямаше да ги спазват изобщо. Съответно, така се получава, че вие имате тези технологии, обаче админите просто не ги доконфигват, не пускат ги, ама не ги доконфигват. И това, което ви дава след това е вие като атакуващ да прецаквате админа и като се възползвате от неговата мъзеливост. VLAN хендлинга е изцяло хардуер, т.е. ти предаваш на асиците информация за хедерите и те просто си... Ако това е мейнчен свич, който поддържа VLAN, почти няма вече мейнчен свич, който да имплементира VLAN хендлинга в CPU. Т.е. VLAN е в асика, просто е настройка на асика, да му кажеш на никой VLAN трябва да може да свичва. Като не е проблем. Вилоните никога не са били драма. Драма са е тия неща. Добре, освен тези протоколи, които разбрахме, на самите свичове имате много софтуер за менеджмент на тия свичове. Имате IGMP Snooping, което ви е
Софтуер, който ви следеше на всеки под, кой под в коя мултикласна група участва. И от да нататък. Имате DHCP снупа, за да разберете дали имате DHCP request на съответния под. Понякога това нещо се използва. Имате ARP снупа, което проверява дали много ARP-ове изпращате. Съответно се оказва, че ако наистина почнете да правите много ARP и успеете да натваряте CPU-то, докато го обработи това нещо, т.е. ARP снупинга не е имплементиран в хардвер, вие го правите това на случая на CPU-то. Ако като имате предвид, че на и повечето случаи, които поддържат ARP снупинга, те могат да хендълнат максимум пакет рейта си, техния си пакет рейт, на един порт. Обаче ако почнете на мултипл портове да правите това снупинг, не да имате максимум пакет рейта, изведнъж се оказва, че имате много голям проблем. Сега, трябва да визирате и бройката пакети в секунда, които свичвате могат да свичват. Когато си купите, аз ви казах предния път, когато си купите по-ефтин мениджът свич, някъде трябва на 5-6 хиляди лева, реално той ще бъде с 1 600 000, 2 милиона и 600 000 пакет per second. Това на един порт окей. Вие на един порт на 1 гигабит не можете да го направите, така или иначе. Обаче ако сложите 4 порта да фулдят този свич, свича ще падне. Или, ако му се случи този свич на аплинка си, на 10 гигабитовия си аплинка, ако има такъв, макар за 5-6 хиляди лева едва ли ще има, да кажем, че има, можете да насложите 15 милиона пакета в секунда на аплинка, съответно от друг свич да идват тези пакети и той ще падне. Така, ARP снупа се използва точно, за да можете да преведнете ARP флуд атаки. Можете да сложите на свича, да му кажете колко максимум ARP респонса може да изпраща всеки един порт. Може да му кажете пакет 5 секунд, може да му кажете точен рейд, в зависимост от какво искате. Повече, свичове ви дават различни настройки там. Освен това, самия свич има TCP-IP стек. Той има TCP-IP, където обработва, разделя Ethernet frame от IP frame от TCP-то, от UDP-то и така нататък. И не изненадващо, трябва да знаем, че в TCP-IP има изключително много бъгове, които са се наредили през годините и хората са опитвали да ги оправят. Като например, едно бъгче в TCP-IP, когато изпратите Specially Crafted IP пакет на отсечната машина и тя забива. Windows 9.8. Подобна ситуация с Kernel 2.0 на Linux. Подобна ситуация с FreeBSD, не помня коя версия беше. Изпращате Specially Crafted пакет. Те да предпочитаме не са с кой знае какви различни операционни системи, т.е. мрежовия им стек, не са си го измислили си за всяка тема, тя ти прямо копират на BSD мрежовия стек най-често, той просто предпочитава, че той е с MIT license и е напълно и всеки може да си прави каквото си иска с него. Съответно, ако има бъг в съответната версия на BSD стека, когато те са го копирали, това нещо се пачва чак в следващата версия на фърмуера на този свич. Ама този свич, за да му направите фърмуер апгрейд, трябва да го спрете, да го пуснете отново и да заредите да чакате 10-15 минути да се апгрейдне фърмуера. И тъй като фърмуера на две на време може да не се апгрейдне като хората, тази процедура я приемете като 1 час. 1 час downtime на един такъв скъп свич обикновено не е нещо, което се случва често през годината. Съответно, дори да иска човека да го апгрейдне, може да се окаже, че не е толкова тривиално. Ако клиентите на този свич могат да достъпят интерфейса TCP-IP стека на този свич, този свич е fucked over от всякъде. Какво означава да достъпя TCP-IP стека? Означава менеджмента на този свич да бъде достъпен за клиентите. Това, което се изисква от вас е да настроите свича, така че менеджмент интерфейса, IP-то, на което можете да достъпите този свич, да не е в нито един VLAN, който не е за администратор. Ясно? Само администраторите на мрежата трябва да имат достъп до това нещо. Това е един друг казус, който е много неприятен. Повечето хора си казват, да, ама аз сега означава, че само примерно от рутера мога да го достъпя, ама аз трябва да правя някакви special firewall-ове и какво се оказва, те са го отнесли в друг VLAN. Това е IP. Това е много хубаво. Обаче от мрежата, да кажем 192.168.0.0/24 ви е мрежата за офиса, а пък за менеджмента сте си оставили 192.168.255.0/24. На рутера ви в офиса има връзка до двете мрежи. И ако не направите firewall, се оказва, че от 192.168.0.0 има директно пинг към всички свичове, които се намират в 192.168.255.0. Съответно, пак ме залежка работа, някой забравя да направи firewall на
рутера или нарочно не го направил, за да може на администратора с каквото и да е IP от вътрешната мрежа да може да достъпи свича. Като си мислим, аз имам паролата за този свич, няма проблеми. Всеки един от тия протоколи, IP, TCP, UDP, ICMP, DNS, всеки един от тях е имал някакъв проблем с парсинга на пакета. Пасването на пакети е, как да кажа, много дълги години хората не са го възприемали как се прави правилно. Съответно имаме натрупани много проблеми с това. От друга страна имаме следния казус. След това имате Remote Management протоколите, като Telnet и SSH. Имате дупки в Telnet имплементацията. Разбирайте, ако направя Special Craft Telnet пакет, то може да не ми поиска авторизация, ами направо да ме дропне на root shell. Подобна ситуация с SSH, по-стари версии. Кофти авторизация, подслушване на пакетите. Много проблеми свързани с самите софтуери. Същия проблем с HTTP, Radio, DHCP, въобще всякакви такива неща. Най-много слагаме богухи тип сервисите от типа на Echo, Chatham Finger. Те сервиси не би следвало да ги имат, ама те, защото хората са копирали направо на готово от някаква операционна система и са го сложили, и те by default си работят. Сега на нов Switch няма да видите тези неща, ама на Switch примерно 10 години е напълно възможно да видите тези сервиси и много интересното е, че в админ интерфейса на този Switch нямате възможност да ги изключите. Така. Сега нататък. Да, Flow Control Attack. Да, кажи. Manage switch означава той да има някакъв IP адрес, да може да се вързиш към него, или физически порт RS-232, обикновено, когато няма IP, означава, че е толкова стар, че трябва да се задължител на сериал RS-232, и само интерфейс на конзола, който може да менажираш. Тези не са IP managed, тези пак са managed, но са само на конзола. Тези нищо не може да им направиш през IP, защото те няма. Тези, които имат IP, IP-то си IP, вътре имаш сервиси, сървър, SSH сървър, Telnet сървър, SNMP, whatever, на който са сложили, Web интерфейс. Тези имат всичко. Само на Layer 2 не се менажира почти нищо. Ubiquiti и Access Point-ите? Не. Те са Layer 3, даже и нагоре. Аз не виждам. Layer 2 имаш само... То не е менеджмент, то е Discovery. Нищо общо с менеджмента. Това е Discovery. Discovery, за да го събереш на web интерфейса на Ubiquiti, имам в офиса. Знам много добре как да бъде това нещо. Няма нищо общо с менеджмента. Layer 2 менеджмент означава. Layer 2 да сложиш в Ethernet фрейма някакви данни, които да го преконфигурират. Което не е така. Реално на Layer 2 им се случва, те използват мултикаст, за да разберат къде са, кои са девайсите, след което има сайнват IP адреси, като им пращат Layer 2 пакет, да. След което вече се вързват на IP адреса през SSH и им шипват всичко нужно и го наливат директно с копи. Така че не е Layer 2, нищо общо. Така, Ethernet има една магическа част от Ethernet, която ви дава възможност да правите flow control, т.е. една машина да каже на друга машина в Ethernet сегмента, а е много пакети ми пращаш, спри за малко, почини си. Това се случва като изпратим едно PULSE пакет, което е много готино, само дето тя имате предвид, че това е Layer 2 и ако не използвате 802.1x, т.е. авторизация някаква преди това, т.е. грешка, дори да използвате 802.1x, веднъж след като сте се авторизирали, вие може да смените MAC адреса, може да изпращате фреймове с какъвто си искате MAC адрес. Тъй като Switch-а повече не прави някаква проверка на MAC адресите, вие тук може да сложите Destination MAC адрес какъвто си искате, с Source MAC адрес какъвто си искате. Сега нека приемем следното нещо. Ние се намираме в тази сграда, на всичките Switch-ове в тази сграда има някакви линкове, т.е. аз сега, ако знам MAC адреса на някой, който се е вързал към мрежата, и тъй като всички шерваме един същ гейтвей, знам MAC адреса на нашия гейтвей, рутера в мрежата, взимам MAC адреса на рутера, слагам си го като SOS MAC адреса, взимам Destination MAC адреса, го слагам да е на този, който искам да му спре интернета,
И това, което му казваме, Ether Type 8.8, съм Flow Type. И изпращам пауз пакет, това са тези два байта, които трябва да сложим. В тези два байта е тук имам от 0 до 65535 секунди изчакване. И тук слагаме FFF. И следващите 65 000 секунди той ще чака за интернет. Докато не си извади кабелчето и не си го пъхне обратно, ще почака известно време. И тъй като интернета се води, се носи върху Wi-Fi, реално ние може да изпратим този пакет и към Wi-Fi Connected Device и да го дропнем. Тоест ние няма го дропнем, защото той ще вижда, че компютърчета са закачени там, ще мигат нещата, обаче Network Driver няма да изпраща пакети по мрежата, тъй като някой му е казал, че изпраща прекалено много. И този някой е гейтуер. Ако този компютър си говори с някоя друга физическа машина в мрежата, той ще продължи да си говори, защото другия MAC адрес не му изпратил на пауз пакет. Разбирате? Но тъй като всичко в интернет не се случва в вашата локална мрежа, а се случва на майната си и минавате през гейтуер, Essential може да му спрете интернет с Flow Control Attack. Но от интересните неща, че може да се направите, да не го правите толкова да е на максимум тайма, може да го направите и го намалите. Тези известно време да го пращате. Което е много по-досадно. Random factor си избирате, като тогава му правите пакетчето и random число колко време да чака, като не го оставяте да е повече от 20-30 секунди или да кажем 2 минути максимум, защото той всеки път ще се разкача и закача кабелчето или Wi-Fi. Но в един момент интернетът може много да е доста даден човек, без абсолютно никакъв проблем. Стига да имате да сте се плъгнали в мрежата, там има една розетка. И да послушате малко ми, всеки един момент има някой, който праща бродкаст за кажете ми MAC адреса, не това IP адрес и стана весело. Да, интернетът е много предсакана ситуация. Макс Пулфига ви го обясних предния път. Мисля, че няма нужда да го обяснявам повече, доста подробно го обяснихме. Dynamic Trunking протокол ви дава възможност да настроите това. DTP и VTP са proprietary Cisco протоколи, обаче Cisco хората много обичат да ги използват и по тази причина го обясняваме това. Dynamic Trunking протокол и VTP ви дават възможност, Virtual Trunking протокол, ви дават възможност с DTP да смените порта от Type Access на Type Trunk, което означава, че от Type, на който получава само един VLAN с антагнати пакети, вече може да се смени на Trunk, където получава всички вилани с тагнати пакети и той вече може да се избере на кой вилан вече да слуша. Тъпото е, че by default това идва enabled и вие трябва да отидете на всеки един порт да го изейблнете, като не принципно може, не, командата е проста, не отидете и пишете там VTP или DTP disable и портовете пишете от гигабит Ethernet 0.1 до гигабит Ethernet 48, не е само с тиренция, сте готови, не е дълго записане, но се забравя и понякога просто не иска да го правя хората. Така, MVRP е протокол, който се използва за конфигуриране на VLAN-и през свичовете, той е реално наследника на GARP и GRVP, като е мултикаст. Защо не ги пишат тези неща, като не помня? Съжалявам. По-мултикаст е протокола за конфигуриране на свичовете, на всеки един свич да можете да му кажете това са VLAN-ите, които ти идват, не настрой си тия портове да са на тия VLAN-и. Това е идеята на този протокол. Интересното е, че ако от вашия порт не са филтрирани тези Ethernet фреймове, вие може да изпращате Ethernet фреймове на мултикаст адреса, да форджнете фрейма, който казва «Ай, сега, но е тоя порт, моя порт, който съм го разбрал от CDP-то или LDP-то, на което съм получил на тоя порт, на тоя порт трябва да добавиш VLAN или кой си, следващо или кой си друг VLAN и така нататък». И е много приятно или може да го направите още по-тарикатски от вашата машина да кажете на друга машина, която е в мрежата, до която също имате достъп, там да ви се настроят VLAN-ите. Което е много яко. Това цялото нещо можете да го
скрипнете, да, когато получите даден пакет автоматично, да се преконфигурирате вие, да се направите изцяло на Switch, да получавате пакетчетата, да отговаряте за това, че сте получили, че да ви отпращат допълнително пакетчета за това с другите Switch-ове. Което е много ярко от гледна точка на атакуващия, защото реално вие имате пълен контрол върху нещо, точно толкова, колкото има и администратор, само да не ви трябва парола. Така, другото нещо, вилан хопинг атаките. Вилан хопинг е първото нещо, което трябва да отбележа, е, че по-често се случва хората да си конфигурат виланите на ръка, когато става на въпрос за по-малки мрежи. Разбирайте, ако аз имам само 10 свича, може би си настроя на ръка виланите. Ако имам 100 свича, почти сигурно е, че няма да искам на ръка да си настроявам виланите и ще използвам някакъв тип автоматизация. При автоматизацията бих използвал най-вероятно вече някакви протоколи от сорта на DTP, VTP, на MVRI, MVRP и така нататък. Или някакви автоматизации директно с скрипчета, които се сечат на случай и настроят съответните вилани от моята машина. Повечето нови системи са такова нещо. Някакво скрипче на една машина, която има юзер парола или SSH ключ към свича, отива, SSH се изпълнява 5-6 команди на настройка от тя и това и не се използва някакъв протокол за настройка по подковете. Обаче, SSH-ите много се кефят, но и като се завършил CCNA и след това CCNP, като ти дадат един хубав свич, си кажеш, сега ще използвам всичко, което съм научил, което е много тъпо и се оказва, че забравяш двете неща или просто отмъзва не искаш да ги пикнеш, оставаш VTP-то и DTP-то енейбълнато на съответните портове и аз като атакуваш отивам и си преконфигурирам порта или си преконфигурирам кои вилани да идват към случая, което е много късно нещо. Обаче това е единия вариант на вилан хопинг, а другия вилан хопинг е аз като съм си настроил ръчно на тия портове, съм си оставил и този порт с тия 5 вилана, другия порт с тия 5 вилана. Вариант 1. Казва тя е на някой, който има достъп до сървърното, е да хвърлим от този порт на съседния. И вече на съседния порт имат съвсем други вилани. Вариант 1. Вариант 2. Админът се оставя там 10 на порта, които имат всичките вилани, просто за да може да се вържа на тях. И в един момент обаче идва някой друг човек, който не е човек, където е настроил свичовете и просто му казват включима в мрежата, той отива сървърното и бодва кабелчето на един порт, който е конфигуриран да има антагнат някой вилан, обаче да се получават на него и другите вилани. За хора, които няма да пуснат един TCP dump на интерфейса си, това те никога няма да разберат, че получават някакъв вилан трафик. И тъй като те не са настроили в LAN картата си да чете вилан пакети, LAN картата директно ще дропи всичко, което е с някакъв вилан тап, Ether Type 8100. И решаваме този проблем. Не? Обаче, ако вие сте атакуващи, изпуснете един TCP dump, веднага ще видите кои вилани идват при вас, настроите си виланите и получавате трафика. That simple. И вече сте от единия вилан в другия вилан. Друго интересно нещо е native вилана на един порт. Native вилана много често се има предвид вилана, на който ви е антагнатия трафик. Когато имате third port, той може да бъде да получава само тагнат трафик или може да му кажете, аз искам ти да получаваш и антагнат или кой си вилан. И много често се забравя, че всички потове, реално в един момент от времето са имали някакъв антагнат вилан закачен за тях, като дефолтно обикновено това ви е вилан едно. И освен ако вие не сте го изтрили излично, то вилан едно все още стои. И вие си слагате това пот на някакви вилани му добавяте, обаче вилан едно антагнат е стои там. И съответно вие получавате и то трафика от там, въпреки че може би не е трябвало да го получавате. Най-честата ситуация, която се случва е, имате един порт, на който трябва да ви влезе от доставчика или лана на доставчика. Вкарвате го там, доставчика ви е казал, примерно вилан 1024 ще бъде вашия вилан или вилан 1300 ще бъде вашия вилан. Примерно имаме тия два вилана, 1300 и 1024. И вие си конфигурирате 1024 и 1300. И всичко си работи, нали? Вие вече имате интернет и така нататък, само дето и доставчика ви получава вилан едно като антагнат график на същия порт. И ако някой от хората на доставчика искат просто да видят кой има вашата мрежа, единственото, което трябва да направите е антагнатия трафик да си го закарат на който си искат вилан при тях. Което е тривиална задача. Така, вилан хопинг. SCP-то, мисля, че го споменах предния път, имате BPD-та, които
които се разпращат между свичовете. Може да си изпратите BPU каквото си пожелаете, може да си наставите root bridge, като си изберете bridge ID, което е по-малко от това на мастера в момента. Ставате на root в момента, славате root bridge и настройвате както си искате на линковете в мрежата. Това е едно лупче и си тръгвате. Така, доза с много BPU-та, реално много интересното нещо тук е, че тъй като асиците, които свичват трафика, те работят отделно от CPU-то, вие като флудите с много BPU-та, свичът, който се намирате, той ще изпраща на всички портове BPU-та. И освен това в CPU-то си, където ще ги прочита. Съответно няма да флудите само текущия свич, вие реално флудите цялата мрежа с BPU-та, защото те са на мултикаст. И ще ги изпратите на всички. И всички свичове в мрежата могат да бъдат затормозени с BPU трафик. Можете да станете майни да минава, като направите така линковете, че вашия свич да се явява такъв, че всичкия трафик през мрежата задължително да минава през веднъж да минава през него. Така може да настроите с STP-то, като станете root bridge. Може да се настроите така линковете на мрежата, че целият трафик да минава през вашия свич. И на вашия свич, примерно препълвате маката в страницата и вие се получавате целият трафик допълнително. Което е прекрасно. И комбинираме двете атаки и вече получаваме всичкия трафик на цялата мрежа и при нас. Супер. Така, това бяха атаките. Това са атаките. И някакви въпроси? Някой нещо? Не. Добре, найс. Wi-Fi. Защо ще си говорим сега за Wi-Fi? Защото Wi-Fi е нещо, което стои ето тук е така по средата между физика мрежата и интернета. Защото буквално Wi-Fi стандарта работи на двете неща. Екстендваме физическата среда, като използваме въздуха, за да предаваме радиочастотите, за да предаваме сигнала. И освен това, върху тези радиочастоти имплементира Ethernet, ме го казвам така в кавички, защото ще ме разберете след малко, че не е наш. Така, сега малко информация тук. Днес ще ви говоря за Wi-Fi и Bluetooth и доста от атаките свързани с тях, като пак давам дисклеймера, че не съм подготвен много за атаките, някои неща ще трябва да ви повторя следващия път, да ви ги разкажа по-скоро, защото днес няма да успея. Тия неща ще ги разгледаме набързичко сега. Така, историята е доста дълга, Wi-Fi не е нещо супер ново, от 75-та година имаме заделено пространство, което е за Non-Government Free Use. Това пространство ще ви го обясня след малко какво е. Това са едни чистоти, които ние да може да използваме. Заделени са част от целия Wi-Fi спектрум, за който ще говоря след мъничко. След това имаме 91-а ситуацията, която при това 80-те години е имало с LAN картите, където сте имали различни стандарти, AOI, Tokenring, Ethernet, whatever, не сте имали като стандарти. Подобна е ситуацията 91-а година с Wi-Fi, различни Usenet едни, Proxim друг, NCR беше на... Няма значение, една 5 буквена там на съсед фирма, WaveLAN, различни стандарти за комуникация. Тъпто е, че нито един от тях не си говори с съседа. Съответно, пак имате ситуацията, в която трябва да се измислят все пак стандарти, които да могат мултипъл фирми да разработват едно и също не различен хардуер, но по един и същ протокол. 97-ма година нещата се стабилизират и 97-ма година имаме 802.11 стандарта, който се появява и там имаме първите стандарти за 1-2 мегабита. На вас е странно 1-2 мегабита, но 97-ма година аз имах 10 мегабитова LAN мрежа Half Duplex. Така че да, 1 мегабит си е много. Предвид, че между Добрич и Варна имахме оплинк от 33-600 килобита. Това беше много. 99-та година вече имаме А-стандарта, който е 6-54 мегабита, обаче не е много ясно не да ще работи на 5 Hz. Плюс това частотите, които решават да използват, не са изцяло свободни в цял свят.
т.е. различните държави са сложили различни рейнджове. И аз стандарта, като цяло заради проблеми с затихване на сигнала и така нататък, много бързо бива деприкейтен. Без стандарта е нещо, което много по-често почва да се ползва нататък. 5.5-11 мегабита, това са доста по-разпространените девайси, които 2001-2002 година вече бяха наистина много разпространени. 11 мегабита линк да имаш някъде Wi-Fi беше напълно стандартно нещо. Трябва да разберете, че в България, поради причината, че БТК на времето бяха единствените, те бяха монополист на всичко, което беше кабел и не даваха или взимаха безумни пари, за да си наемеш кабел между два града. Много от тите доставчиците в България използваха Wi-Fi линкове от по 20, 50, 120 км. И имаш 11 мегабитови линкове, които до момента аз все още знам, че има някои 11 мегабитови линкове, които от тези години все още работят. Просто защото те са на един връх етан и 11 мегабита, те си ги има, няма никакво значение, си ги ползваме. Така, 1999 година се формира и Wi-Fi Alliance, т.е. това лого, което вие познавате като Wi-Fi, е трейдмаркното на Wi-Fi Alliance, които са повечето производители на някакъв такъв Wi-Fi hardware. 2003 година 54 мегабитовия стандарт е създаден, обаче забележете, че на 2,4 ГГц, а не на 5 ГГц. Без стандарта също е на 2,4 ГГц. Така, този 54 мегабитов стандарт е нещо, което и в момента много от вас ползват като дефолтното нещо, на което се пръзвате. След което 2009 година вече ни се появява до 600 мегабита N стандарта. Разбирате, 600 мегабита почти никой не постига на този стандарт. Повечето постигат около 100-120 мегабита максимум с Huawei девайси. Така, след това се появява AC стандарта, ще ви разкажа за него след малко, но нека да разгледам малко физическата среда. Кой тук се занимава с някакво радио, домашно радиолюбител, нещо такова? Добре, за останалите, значи. Разказваме какво е радиоспектрум. Имаме следния казус. Когато имате жица, имате една физическа жица и по нея си изпращате сигнал, което е много готино, защото тя си е вашата жица. Проблема с радиосигнала, че е като въздуха, който дишаме в момента. Ако приемем така, че аз съм един радиоизлъчвател и в момента звука, който чувате от мен, нали, това, което аз говоря, е радиосигнала, който аз излъчвам, това, което ще се случи, ако в тази стая всички говорим с една и съща сила на звука, не усилим си радиото на една и съща стойност, почти никой нищо няма да разбира, освен на най-близките си хора, не, които чуват, и то ще бъде доста трудно, не, да разбирате ли това. Радиосигнала е по същата ситуация. Имате този кабел, дето си имахте до сега, дето си е само ваш, вече обширвате с абсолютно всички, до които може да стигне звука. Разбирате ли? Същата ситуация имате, като с аудиозвука. Реално изплащате една частота, един електрически сигнал по въздуха, нека го кажем по въздуха. И ако много хора, много девайси изплащат в същата стая, на същата частота, никой не може да се чува. И за да го обясня по-лесно, ще го кажа така. Ако 10 човека се клекнали на земята и си говорят с една и съща сила, като тези, които говорят на това ниво, както аз съм изправен, други 10 човека, и сложим още 10 човека, които са стъпили на столове и говорят на една и съща, не всичките 30 човека говорят с една и съща сила, това, което ще се получи, е, че имаме вече три отделни нива, на които хората могат да се чуват. Защото височината донася за по-лесното разпределение на звуковите вълни, които имате. И сега Wi-Fi спектрума прилича точно на това нещо. Вие казвате, това са 10 човека, деца отгоре, 10 човека, деца надолу и така нататък. Вие всички, които са в това червеното е тук, реално се чуват в това червеното. Всички, които са в синото, се чуват в това синото. Въпреки, че всички се намират в една и съща стая, е възможно тези да се чуват. Ако си измислили протокол, по който да говорят, а не всичките да говорят по едно и също време. И сега ще разберем този протокол, който е Wi-Fi. За да го разберем това, обаче малко трябва да върна на физика от 8-ми клас, може би, което е как изглежда радиосигнала.
Имате една синусоида. Тази синусоида има дължина на вълната, която е между два върха на синусоидата. Имате мощност на тази вълна, която ви е амплитудата на вълната. Имате една цяла осцилация, която ви е една дължина, не една дължина на вълната, както виждате. Вие доста от началото до, не, от 0 до 0 в двата края. Така, сега, това, което трябва да разберете е, че в радиото имаме едно нещо, което се нарича carrier signal, честота на която се изпращат сигналите. Това е, е това, тук го приемем, че е 1 см. Разстоянието между началото и средата на вълната. То тогава нашата дължина на вълната, тъй като от тук от средата на това нещо, от средата на другото нещо, ще бъде 2 см. Това не е дължината на вълната. Ако слушате някой радиолюбител, ще ви каже, аз на 2 метра вчера се чух със седи кой си, на 70 см се чух със седи кой си, визират това нещо като честотата, на която изпращат този сигнал. Сега, това не е честота, това е само И ние знаем, че това е честотата, на която ги изпращаме. Това долното, което виждаме, модулираната честота, е друга вълна, която виждаме. Забележете, че в една осцилация на тази вълна имаме много осцилации на годното нещо. Дори в моментите, когато това нещо и това нещо, тези две точки, реално съвпадат с някои от точките горе, това по никакъв начин не пречи да разграничим, че тази вълна я има и тази вълна. Тоест, ако ги наложим двете една върху друга, визуално вие виждате едното и другото, не така? Да, ако са двете едно върху друго, има някакъв лек шум, който се вижда, но вие можете много лесно да разграничите, че това ви е честотата, на която се изпраща сигнал. И след това имате различни видове модулация на този сигнал, за да може да дефинирате какво е 1 и какво е 0. Като ние ще разгледаме само amplitude modulation, който ни дава възможност да променяме силата на сигнала, който изпращаме, за да може да дефинираме 1 и 0. 1 и 0. Ясно? Вече като имаме тази функционалност, това, което трябва да разберете е, че ако всички изпращаме на тази частота, на тази частота, едно е 0, едно е 0. Особено когато един изплаща 0, другия изплаща 1, то се изплаща 0, то се изплаща 1. Това, което се случи, че ако двама изплащат в един и същ момент, не синхронизират вълните си, ние ще получаваме само шум. Просто защото те говорят в, ето, на една и съща частота и изплащат сигнали, които просто не изпълват това равна широчина. Равна височина, извинете. И така, това ни е спектъра, в който работим. Има някой, който не го разбира това нещо, защото е много важно да го разберете. От тук нататък ще не ползваме. Какво точно е втората картинка? Това друга честота, Различна? Друга честота. Като тук дължината на вълната е различна спрямо на тази глобус. И както виждате, това е дължината на вълната. И тази дължина на вълната ни определя честотата на която работи. Както се вижда, главната е много по-малка, а долната е по-голяма. Да. Други въпроси? Да? Ако са на една честота, където ли става шум или има шанс да се разминава по някакъв начин или пак да се разбира? Много малка вероятност да се разминава, ако това да тръгва по средата, но това пак ще генерира много шум. Тоест има устройства, които могат да се справят с подобно нещо. Не е предпочитателно на една честота в един същ момент от времето да работят повече от едно устройство да изпращат сигнал. Проблема на спектъра, в който работим, честотите, в които работим, е, че те не са ограничени до тази стая. Тоест, аз ако имам достатъчно мощен високоговорител и го монтирам на покрива тук, на CMA, и го усиля на максимум и пусна джена, цяла София ще слуша джена, не така? По-лошо ще стане, ако взема усилия ЗИС и взема още по-мощен говорител, който да може да стигне чак до Гърция или до Сърбия. Не. Проблема тук, виждате ли, то е само колко мощност имам, за да изпратя достатъчно силен звук. Не е така. Каосът със звука е, че той е малко бавно пътува. Но радиовълните пътуват доста бързо. И аз ако имам достатъчно мощен радиопредавател, с достатъчно хубава антена, мога да изпратя радиосигнал от тук, който да стигне до щатите и да се върне обратно.
без абсолютно никакъв проблем. И разберете, разстоянието между София, примерно и Нью-Йорк е много малко сравнено с разстоянието, което вие имате от Земята да изпратите даден радиосигнал до сателит, който е в орбита, който е на 10 000 км. Разликата е 5 пъти, не 5, защото е 4 км до Нью-Йорк. 3-4 пъти имате разлика в разстоянието. Съответно, щом аз мога да изпратя до сателит там и сателита да ме го изпратя обратно до Земята, значи не е чак такъв голям проблем, за който и да е да си купи един предавател и да изпраща, на която си иска честота, радиосигнали. Ясно ли? Тоест, ние, като човечество, ние шерваме един единствен радиоспектрум, ето е това радиоспектрум, и ако някой някъде по тази Земя реши да изпрати радиосигнал в дадена честота, с достатъчна мощност, ние всички ще го получим. Така. Сега, преди да стигнем до това нещо, следващото това нещо, което трябва да разберете, е дължината на вълната, защо е важна част за нас. Сега ще върнането е тук, е така, където споменаваме 5 ГГц и 2,4 ГГц. Да приемем, че горното нещо е 5 ГГц, а долното 2,4 ГГц. Което не е така, защото очевидно трябва да се най- просто това да е долното да бъде два пъти по-голямо, не като дължина, не 10 пъти по-голямо от горното. Да приемем, че едното е 5, другото е 2,4 ГГц. Това, което виждате на 5 ГГц е разстоянието между дължината на вълната. Какво се получава? Представете си, че от началото на вълната до края на първата осцилация, това е дебелината на една стена. Колкото повече пъти трябва да мине, колкото повече дължини ви трябва да минете през тази стена, толкова по-бавно излиза този сигнал от нея. Това е пробива на тази вълна. И през различните повърхности радиосигнала минава по различен начин. Съответно, ако много голяма част, т.е. много повторения на тази вълна влизат в даденото препятствие, да кажем стена, от другата страна на стената, вие ще го чувате много-много тихо този сигнал. И по тихо, разбирате, вие ще чувате тази частота, но мощността от този връх, който виждаме горе, ще падне надолу. Защото по-голямата част от силата на сигнала е спряла в стената. Разбирате? Докато при 2,4 ГГц, ако приемем, че това е дължината на вълната, и ако това е дебелината на стената, се оказва, че сигналът просто си минава през това и заминава нататък, като реално не може да се забави и да падне толкова много мощността, защото върховете на тия вълни реално не падат в препятствието, което имаме. Което е много важно да го разберете, защото толкова повече хора ползват 2,4 ГГц, отколкото 5 ГГц. На 5 ГГц може да стигнете може би 100 метра, може би 100 метра разстояние с повечето Wi-Fi. С 2,4 ГГц можете съвсем спокойно да стигнете 1 км с обикновен Wi-Fi за 50 лева. Без никакъв проблем. Така че помислете внимателно за честотата, която използвате. Другия казус е, че сега като се намираме в един 8 етажен блок, да приемем, че имаме по 4 апартамента на етаж, всеки един апартамент има интернет и всеки един апартамент е решил, ще се пусна Wi-Fi. Което означава, че всичките тези апартаменти ще работят на някои от частотите, 2,4 или 5 ГГц. Всичките са на едно място. Ако всички си пуснат на 2,4 ГГц, така както правят, защото имаме по-добро пробив, няма нужда да слагам втори Wi-Fi в другата стая, то просто чувам го, виждам го, няма нужда да пускам. Това също означава, че само съседната стая го чува. И те отгоре и те го чуват, и те отдолу също го чуват. През прозорците на 50 метра от другата страна също го чуват. Няма абсолютно никакъв проблем. Това е радиосигнал. Се едно бързите с барабани в апартамента, тази отвън да ви чуват. Няма проблем. Много добре знаем, че се чуват. Просто искам да разберете това казус с Wi-Fi, преди да продължим по техническите детайли, но има някакви по-прости неща, които трябва да разберете за радиосигналите. И така, тук имате една схема на как работи Wi-Fi. Това много прилича на токенинг архитектурата на нещо едно време, с идеята, че в токенинг ви имате един линк от всички машини са вързани в линк и само това, който в момента държи токена, той може да говори. Абсолютно същата аналогия, не е същата мрежа, не е токенинг, но същата аналогия се използва и тук. Създаваме някакъв фрейм, който искаме да изпратим.
Wi-Fi frейм. Вече тук не говоря за Ethernet frейм, Wi-Fi frейм. След това проверяваме дали каналът е свободен, т.е. в момента дали някой друг говори. Ако той не е свободен, чакаме рано време и се връщаме обратно да проверим. И така, докато се освободи, за да може да говори. Виждаме, че е свободно. След това, което след това правите, изплащате Radio Transmit сигнал. Това е много важно, за да кажете на останалите, изчакай сега, аз ще говоря. След което проверявате Clear to Send, че в момента никой друг не изпраща информация. Това е един тайм-аут, е така. Ако не сте Clear to Send, изчаквате, повтаряте тази ситуация. Забелязате някакъв проблем тук. Това е радио сигнал. Аз ви питам, може ли да говоря? И отзад Зак вика, не може. Аз питам пак, може ли да говоря? Зак, не. И така може да си играем сега, да няма никакъв проблем. Вижте, че едно е фейс, мисъл, че няма други... Никой не говори. Той няма нужда да ми казва... Ще е някакъв джамър, то. Да. Някакъв... Няма нужда да... Джамърът представлява, есеншен ли, джамърът представлява устройство, което просто пуска кериер сигнал на тази чета. Нищо повече. И виждате, че в момента някой говори, защото има кериер сигнал. Иначе ще бъде тишина. Тихо, значи знаем, че вече можем да говорим, никой друг не говори, може да каже нещо. Обаче представете, че направя така, аз кажа нещо, веднага някой от вас каже нещо в същия момент, и така, но видите, че се отваря устата и веднага и вие казвате нещо. И така, втори път, трети път, и всеки път, бек офтайм. И това Wi-Fi клиент никога няма да говори. Много готвим, това е атака на физическата среда на Wi-Fi. Ако все пак си не клиент to send, ще си изпратим дейта. Не, това трябва да е ясно. Така, имаме стандарти, 802.11 е стандарта основния, върху него има супер много надграждания, имате мисля, че към 25-30 в момента различни стандарта върху 802.11. Wi-Fi Alliance е за сертификацията на устройства, могат да се сложат Wi-Fi логото и да кажат, че работят с Wi-Fi протокола AD-Core, например AC, N, G и така нататък. Много интересно, че пак имаме малко разминаване между ITU и IE. Значи ITU казва, частотите между 3 и 30 кГц ще бъдат variable frequencies, не така ще го наричаме. След това тези от 30 до 300 ще бъдат low frequencies и след това ще имаме medium frequencies от 300 до 3000 кГц. Обаче от друга страна, инженерите решават, че това не е правилното нещо и казват high frequencies ще бъдат от 0.003 до 0.003 GHz. След това ще имаме very high frequencies от 0.03 до 0.3 GHz и след това ultra high frequencies от 0.3 до 1 GHz. Повечето хора използват тази спецификация, която инженерите са измислили, а не телекомите. Има причина. Важното нещо просто да разберете, това са едни и същи числа. Просто ви показват какви са дължините за разстоянията, които можете да използвате. Дължините на вълните. Така, имате стандарти. Разказах ви за 802.11 на бързо, като години. AC 2013 година. Authentication на WPA2, който говорим след малко, е 802.11i. Тук има линче към него да го разгледате по-внимателно. Имате различни стандарти за security в Wi-Fi стандартите, които да кажем, че почти всички са счупени без WPA2. Като и за WPA2 има атаки. Така, WPA беше Wired Equivalent Security или нещо, което беше, забравих точно пътто какво беше. Но идеята беше, че като си сложите това и би трябвало да сте сигурни след едно сте на камера. Не, така беше рекламата за това нещо. Две години. Това отново трябваше. VPS е идеята, че повечето хора да разбират секюритито и на тях не трябва да имаш едно устройство, имаш Wi-Fi, искам да натисна много точно на Wi-Fi, много точно на това устройство и те се разменят, което им трябва пароли и глупости и то да работи. Не? И баба ми да може да си пусне Wi-Fi. Това е баба ми да може да си пусне Wi-Fi се оказва доста непостижимо нещо от гледна точка на секюрити, защото в момента, в който го направите толкова просто,
Обикновено има такова, ще може да се представи забавно. Знаем ли нещо от там отвока? Така, имаме допълнително някакви стандарти, които все още са драфтове за меш мрежата и за работа с външни мрежи от 2011 година. Това все още стои така, затова не съм обдекнал презентацията. Ситуацията е, че имате различни начини да вързвате Wi-Fi устройства, за което сега ще си поговорим. И много странното нещо е, че на 2,4 GHz имате някакви други девайси, които работят на същите честоти. 802.11.1 ми е бруто от телефона ви. Телефонът работи в същия частотен рейндж, в който ви работи и Wi-Fi. Имате ZigBee, което е друг начин за управление на устройства. Разбирате, има доста големи фирми, тип Xiaomi, Legrand, Chibri, Schneider, които правят примерно ключове, wireless ключове, лампи и така нататък. Лампичките на IKEA, които са wireless, използват ZigBee стандарта за да си говорят. Което е на същата чистота, пак напомням, съответно те викат на същата чистота, която ви е Wi-Fi. Моля да говоря, не е кружката в момента да говори. Моля да говоря, не е кружката да говори, ще чакай малко. Имате и NRF240102, които, за съжаление, така и не съм отделил време да намеря, кой точно 802.11 стандарт са, ако изобщо са такъв, но работят на 2,4 GHz банда. Освен това, много интересно, има и други неща, които работят в този банд. Микровълната, така, ако успеете да я пуснете без затворена вратичка и гледате да не сте пред нея, както ви казах, на физическа сигурност, това е научи на тази частота и спира Wi-Fi. Спира, нали? Мъжко е. Защото някой е. Да, след това ставате женските, но това е друг път. Така, сега, Wi-Fi дефинира няколко частоти, на които вие можете да работите, като тези частоти, тези рейнджове, са именувани като канали. Това, което вие знаете, е канал от 1 до 13, са реално частота 2,412 GHz, плюс 22 МГц е следващия канал, плюс 22 МГц е следващия канал и така нататък. Сега това, което виждате тук е от 1 до 13 канал. Реално имате само 3 канала, 3 цели канала, в които нямате overlapping на каналите. Това разбирате ли сега? Това означава, че вие нямате 13 канала, вие имате 3. В другите, когато имате overlapping сигнал, вие чувате лек шум и Wi-Fi ви трябва да се справи с този шум, за да разбере какво точно не имало предвид автора на изпращащия пакет. По една причина, хората гледат така да направят, че да не се има overlapping Wi-Fi. Само че това, като имате 8-етажна сграда с по 4 апартамента на етаж, е невъзможно статистически, не се сеща. Никакъв шанс. И съответно, имате някакъв overlapping, който се случва постоянно. Съответно, имате много шум. Докато имате шум, този шум вече да предавате повече данни. И ако в тези 22 МГц е трябвало да може да изпраща 54 МГ, сега вече не може да изпраща 54 МГ, защото от другите 54 МГ, които са на, да кажем, ето е този трети канал, да кажем, където overlapва с вашия шести канал, чувате някакъв шум в част от сигнала. И там трябва се преповтарят фреймовете, за да може да се разбере Wi-Fi какво точно имате предвид. При което се оказва, че вие реално не можете да ползвате 54 мегабита, ами да кажем вече ползвате 32 мегабита. И това е преди да сте почнали да говорите, не? Тук е просто, защото имате съсед, вече ползвате по-малко Wi-Fi. Това е само защото ползвате, защото имате съсед, не? Може да го убие, но нещата се решават, не така? Нека не сме груби, смееме с канала просто, отиваме на следващия. Обаче на следващия не е съседа отдолу, вече е съседа отгоре. И така, ето мен. И си казвам, добре, ще настроя така Wi-Fi, че то дето най-малко overlapва с всички останали, което е много хубаво. След което обаче трябва да разберете, ми те съседните Wi-Fi устройства вече са умни. И всеки път, като ги рестартирате, проверяват на кой канал има най-малко overlapping в момента, най-малко трафик и се пускат, не, най-малко overlapping, повечето ми проверяват за трафика, т.е. най-малко девайси има на този канал и се настройват на този канал. И го вземат. Обаче това го правят всичките съседи.
Изведнъж всички се преместват на този канал. После същото нещо се повтаря, нали? И регулярно, както и работиш много хубаво Wi-Fi, не две седмици, никакви проблеми, връщат със седмица почивка, пускат си Wi-Fi и вече Wi-Fi клека и си казва, аз вчера не свалях с 10 мегабайта секунда, сега сваля с 2. Какво стана? И ни съседа. Така, това е 2,4 GHz. След това имате 5 GHz банд, който е доста по-голям, при което вече нямате overlapping канали, имате много канали вече. Обаче, забележете, че имате по 20 МГц много каналчета, т.е. такива по 22 МГц вече нямате, но един такъв 20 МГц имате толкова пъти. Това е много. Вече имате много канали на по 20 МГц, което го прави 54 МГ на 5 GHz, става съвсем ползотворно, може да го ползвате, защото като имате колко са... Мисля, че бяха 40 и няколко канала или 50 и няколко канала, сега ще излъжа. Това при 8-етажна сграда с 4 апартамента всеки, пак е възможно да намерите такъв, който не обалава толкова често. Което е много готино. Нямате този проблем вече. Така, само че готиното на 5 GHz каналите е, че стандартите, които са N и AC, ви дават възможност да обедините повече от един 20 МГц канал в един по-голям 40 МГц канал. Какво означава това? Вече можете да правите два пъти бендвита в същото време. Разбирате? И съответно можете да имате и 160 МГц канали, които вече стават, както виждате, 4 на... Колко са? 5, 8, 2... Не са малко, но на 160 МГц вече са доста по-малък брой, съответно, защото сте обединили до колко са така по 8 от 20 МГц. Така. Идеята на това обединение е да можете да получавате по-голям бендвит. Проблема, пак казвам, на 5 GHz е пробива през различни повърхности. Бетона не е много хубав за преминаването с него, но пък е изключително добро огледало. Абсолютно същото нещо важи и за всеки метал. Съответно, тя да знаете ли, че можете да си използвате всяка ламарина за огледало. И по тази причина много хора казват, аз ще направя най-невероятния усилвател за Wi-Fi сигнал и отидат до кухнята, взират малко кухненско фолио, слагат го отзад зад антената и сега антената лъчи само в тази посока. Това не е усилване на сигнал, това е насочване на сигнал, не го бъркайте. Защото антенките на Wi-Fi-те са едни такива пръчки, които се наричат omnidirectional антена, т.е. тя лъчи навсякъде, като под пръчката сигнала трябва да разбере, че изглежда е така, като е това устройство е тук. Има едно балонче, което се случва във върха на антената и излъчва е така нагоре и настрани, като над антената, на около 10 см над нея, вие пика на този сигнал, в който той се разплъсква настрани хубаво и вече под различни ъгли имате по-малко и по-малко сигнал. Така, викам да направим 5-10 минути почивка.